радвате, ми каза. А тя за мен е по-добра от всичките слова на утешение. Води ме с моите мъртви жена и син. Общо гроб ще има те, който за срам мой вечен ще разказва какво ги е убило. Всеки ден параклисът има ще посещавам. И плач да ръся там ще бъде моето едничко утешение в живота. Дето сили имам. Този обред най-строго аз ще спазвам. Води ме. Че духовете могат след смъртта си да бродят по земята. Ако той възможно е,